Отборът на Левски замина за Варна. Заради ранния час голяма част от футболистите закусиха и спиха сутрешното си кафе на летище София. Левскарите тръгнаха за морската ни столица с нагласата, че мача Калиакра Левски ще се играе. Както известно, преди два дни кмета на Каварна Цонко Цонев се закани да бойкотира домакински двубой на Калиакра с сините. Причината е свързана с назначаването на съдията Ивайло Стоянов на мача Черноморе ЦСКА. Реферът вбеси каварненци с решенията си в мача срещу Слави от първия пролетен кръг. Групата на Левски от 19 футболисти. За първи път от началото на сезона Даниел Младенов не е сред избраниците на старши треньор Ясен Петров. Божидар Митрев също извън състава. Гара Дембеле пък пропуска двубоя заради наказание. Тази сутрин Ясен Петров изненадващо говори пред медиите. Предварително, макар и неофициално, бе обявено, че спортният директор Георги Иванов ще отговаря на журналистическите въпроси.